Спасителният център за диви животни в Стара Загора работи по проекти за завръщането на ловния сокол в България още от 2011 година. Идеята е всяка година да бъдат освобождавани по около 20 малки ловни сокола, които след достигане на половата си зрялост и след скитащия период да увлекат ловни соколи от други страни и да ги върнат в района, обясни за телевизия Стара Загора Иван Каишев от Сдружение Зелени Балкани. Времето, което те вече правят своят първи полет, ние ще се грижим за тях, а и след това ще ги наблюдаваме. Те са маркирани с специални пръстени, с които можем да ги следим и, примерно, ако бъдат наблюдавани в други страни, бихме получили информация, нали, къде се намират те, бихме могли да ги проследим по този начин. Малките са настанени на място, което е в покрайнините на Стара Загора. Те все още не са готови за летене, но след 10-15 дни, когато се научат да летят, се очаква да приемат мястото наоколо за свой естествен дом, в който могат да се завръщат. Това е вид, който е изчезнал от нашата природа и за който ние от Спасителния център на Зелени Балкани работим за връщането. Докато са в адаптивното гнездо, специалисти ще се грижат за петте малки соколчета. Една от птиците, пусната в близките години, продължава да се връща на това място, защото районът е много подходящ за този вид птици. Няколко години подред ние имахме пилотни освобождавания на млади соколи, излюпени в Спасителния център, с цел да видим кое е най-подходящото място. Смеем да твърдим, че вече сме го намерили. Там има така наречените адаптационни волери, или това са временните им жилища, преди да станат достатъчно готови, за да могат да летят и да водят самостоятелен живот. Там имаме екип на терен. В Спасителния център има 6 размножаващи се двойки соколи от този вид. През годините са наблюдавани единични екземпляри, които според нас са по-скоро на миграция. Така че считаме, че от повече от 20-30 години този вид не гнезди при нас, което на практика означава, че по-скоро е изчезнал. През тази година от Спасителния център са пуснали на свобода 21 ловни сокола. Днешното освобождаване на петте птици е последното за 2015.